Казвам се Христо Тюков. Работя като концепт артист, арт директор и илюстратор в развлекателната индустрия. Как започнах на времето, винаги много съм обичал филми, общо съм киноман, както и игри. Още от малък играх много на StarCraft, на Diablo и в крайна сметка минах през няколко фирми, най-накрая достигнах до място, което мога да си практикувам професията. И оттам нататък нещата се развиха лавинообразно в общи линии. Станах арт директор, след това работих за Aran Sims Creative Studio в LA, нали, дистанционно по доста филмови проекти. Преди вече 15 години, може би, ще станат. Съм работил по филм на Лашовски и сега в най-скоро време това, което е малко още като тайна, но ме потърсиха от Magic the Gathering да рисувам за тях. Който не знае кои са, това е може би най-голямата игра в света на столна. Има и компютърни, има и мобилни варианти, но просто е, да, сбъдната мечта, така се каже. И това го правя отделно на това, че съм си фултайм арт директор в Game of Sofia. Ами аз никога не съм имал никакво чудене с какво искам да се занимавам. Винаги съм знал, че ще бъде с рисуване под една или друга форма, независимо дали от това се печели или не се печели. Това ми е призванието. Може би ако имаше някакво друго, ако не бях станал художник, щях да стана музикант. Но рисуването ми вървеше повече от музиката. Още от малък това ми беше най-приятното нещо за правене. Никога не съм се чудел дали ще се занимавам с рисуване или не. Това съм го знал от 3 годишен. И така, благодарение на това, че съм така доста голям фен на съвременната поп-култура, като става въпрос за комикси, филми, книги. Това съвсем нормално ме доведе до тази професия. И естествено в България всички имаме късмет, че има толкова големи и реномирани фирми, като нали, моите собствена GameLoft, в която работя, които да дават работа на толкова много българи и художници. В Arc Academy преподавам по Concept Art и в частност Environment Concept Art. Environment Concept Art и Visual Development са свързани с всичко, което не е Character Art. Абсолютно всички сцени, интериори, екстериори, сгради, кейшотове за филми, за игри. За това в общи линии подготвяме студентите. От моите лекции могат да очакват предимно много рисуване. Аз давам много домашни. Очаквам да се изпълняват. Първата част на програмата съм я подготвил по такъв начин, че да покрием основни умения, които така или иначе много от студентите може да ги притежават вече. Но аз мисля, че и се старая да им покажа как тези умения да бъдат приложени и как тази теория да бъде приложена вече в контекста на една конкретна задача. Софтуерите са общо взето ясни кои са. Препоръчвам на 100% от хората да работят с Photoshop. Това е задължително. Може да имате някакви странични програми, на които да ви е приятно да рисувате. Има добри такива. На Procreate също много добре се рисува. Но Photoshop просто има функционалности, които страшно много забързат работата. И в която и фирма да отидете, ще трябва да сте запознати с Photoshop. Другото, което бих препоръчал на 100% е Blender. Това
това е безплатен 3D софтуер. В наши дни няма 2D и 3D концепт артисти, работим и с двете. Целта е да си забързваме работата и да повишаваме качеството. Blender е no-brainer просто. Абсолютно професионален софтуер, абсолютно безплатен. Това е за студенти, професионалисти, по-голямата част от индустрията вече дори се насочва на там. Но софтуер е нещо второстепенно. Ако имате много добри умения като художници, като творци, като дизайнери, дори да не знаете софтуера, ще ви бъде отделено време да бъдете научени. Ако обаче знаете софтуера, но не сте добри като художници, софтуера се учи за 6 месеца, другото се учи за 10 години, така че по-добре да се набляга на рисуването. През годините ми се променила методиката, също така и в зависимост от задачата ми се променя. Ако считам, че определена задача ми е малко по-трудна да си я представя, да си я изградя, в главата правя скици, задължително преди това. Първо черно-бели, след това с цвят. Целта им е да реша най-важните проблеми, що се отнася до първо до композиция, до стойности на цвета, до център на композицията контраст и след това да преминем към цветовата хармония. Когато тези неща се съединят, когато има хомогенност между тия неща, след това процесът е много по-лесен. В наши дни по-рядко правя скици, тъй като аз итерирам на листа моментно, променям го постоянно. Правя рисунка, променям я, ако не ми харесва, ако ми харесва си я запазвам на леер за future reference. В наши дни все по-добре мога да си представям кадъра, който ще илюстрирам в главата си. Следващия етап съответно е след като имате скицата, след това цветовия вариант, следващия етап е детайлизиран, при който трябва много да се внимава до каква степен ще го детайлизирате. Трябва да е хомогенно детайлизирано из цялата работа, да няма слаби и силни места, а трябва да изглежда заедно, добре обработено, добре изградено като изображение. Естествено, най-трудното винаги е най-трудно да знаеш кога спреш. И това също се учи с опит. По принцип в туловете, които използвам, не дискриминирам. Случвало ми се изцяло да рисувам концептите, случвало ми се да използвам фотобашинг, случвало ми се да използвам 3D. В наши дни използвам и 3D, в зависимост от това как ми е най-удобно. Ако реша, че нещо много по-бързо ще го нарисувам, отколкото да го моделирам, го рисувам директно, за да не губя време, тъй като времето е много важно. Ако трябва да имам повече структура и тази структура ми е важна, архитектурата ми е важна, тогава си моделирам в 3D. 3D-то дава много добри възможности за това, че когато построиш един кадър, можеш да го погледнеш от различни гледни точки. Така че ако клиентът ти или арт-директорът ти пожелае, направи го от другата страна. Всъщност да не ти се налага да го рисуваш, ами да завъртиш кадъра и да ти е много по-лесно да направиш новото изображение.